bounds. И здравейте хора, вие сте в една нова поредица на Ertodain. Ако така се чете, не знам. И това е една игра, която съм играл отдавна. Обаче това е кракнатата версия, не пълната, защото няма смисъл. What the fuck? Да, така. Сега да започваме клипа, ще бъде малък, тук мисията не е да стигнем до някъде, за да може да се измъкнем. Пълната версия е лев и колко, това е непълната версия, защото както повторих магазина да... Така. За няма смисъл. Просто това е... Просто да видите какво представлява тая игричка. Играл съм е на... Остре, да. Тук виждате коли. Има бус, тази кола, тази. Обаче вие минавате само с първото, стигате до второто. И какво става? Бум! Играта спира, защото не е пълната версия, нали? И просто... What the fuck, пренаброня, дай! Няма смисъл, защото... Аз съм я играл и не е толкова забавна по-нататък да се играй. И колкото по-напредвате, толкова повече парички ви дава мисля, че имат и, значи, отпрете двигателя, буталата, гумите, резачки, оръжие, бустър и бензин. Това ви са основните неща. Да, е тука. Този бутон за буст не изстрела. И гледате долу до километража се появи бустерите, само правите така. И... Подобрихме си рекорда и сега ще спечелим още повече парички. Да. И какво да си вземи? Още бустер. И няма. 19 парички иска за буста. Много гадно. Си на стотинка не ни достигна. Така, тук мачкам и зомбицата като омлет. Чарава фърчат навсякъде. Е така, дава ти много яко. Буста от всичко. Значи игричката е много зарибяваща, поне за мен, за вас не знам. Така, добре. Да вземем всички гуми. Боле и какво батка стана. Дивизия батка. Мощ мачкани. Да. Да. Мога да играя и на... Това го чаках през целия си живот. Мога да го играя и на... компютъра, ако искате да видите пълната версия, просто на телефон ми е по-забавно, дори да не е пълната.
Мен лично казвам, няма кеф и единицата. Обаче, ако искате на компютър, мога да я играя. Да я видите. Оле, и свърши бензината. И буст. Резачка, който правят всичко на омлет. Ще вземем пушкалото. Ще го заредим. Скуш ми. Значи ние сме образовани батки. Да, защото ние имаме 10 куршума, 11. И е така. Туф. Туф. Като набележи зомби и стреля. И му къса главата, червата му върчат. Мали. Просто игричката е... Пак до същото място. Май за 10 минути ще превъртим играта. Тя бързо се превърти, обаче както знаете, им не само една, има и втора версия, която съм играл и се превърти супер трудно втората версия. Отнеми някъде месец и нещо. Постоянно игра, смятайте. Смятайте. О, екселент. Мали, свърши ли буста? Свърши амото и бензина и всичко. О, ние сме брутални. Нека и буталата да апгрейдим на макс. И кое да апгрейдим? Ай, бензинът. Не, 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 не. Пушкалото. О! Ние сме на половината път. Фул бутала, фул всичко. Е така с буста прилицат и половината карта. Малко читърско обаче. Това да се прави. Е, нямам нищо. Ми, хубаво да е. Помпим бустът, макс. Помпим бензинът, макс. И би трябвало да стигнем. Ако не стигнем, не знам. Имам някаква грешка. Оръжието майче, то трябваше да бъде на макс. Не знам, аз година и нещо не съм я играл. Абе, буста много бързо свършва. Обаче втората е ротодайн. Вау, тя направо макефи. Бе, всичко не е на макс. Ето. Със звънът ли ще почваме? What? Затова спомня, че започвахме с колата и го минавах. Видях къде да се пусна бустерата. Само да стигна е така. Това е всичко не е на макс. Amazing. Wow. Добре, what the fuck? Не разбирам. Опа. Вау. Истина. С това сме стигали. Бате, това колко е бързо е. О, да, верно, оле. От кога не сме играл тая чупина игричка. Бате, гледай как ги лепим напред, нека пак в нас таквото е. Екселент, леко пеше, гледай. Фетка на предния прозорец. Бате, това са с участия, които не слушат, е така, скъпака ще ги бие. Да, бъгрим. Ай, гумите, че са ръждясали. Е, той ти е ръждясали. Еми, хора, май следващия епизод ще довършим игричката.
Няма да цъкам зад кадър, защото ние сме... Ние сме близо до краят. Следващия епизод ще е помелим. Само да свършим и да видя какво да купа. Майко, как обичаме така да ги мачкам. Мачкай. Мачкай. Мачкай за здравето. Здравето на децата, мачкай. Адио. Добре. И ще вземем двигателчи. Ще сложим малко бензин. И надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да го харесате, да лайкнете и до следващия път. Бай-бай.